И ето, вече сме тук с един от представителите на Иноватор. Евтим, здравей! Може ли да се представиш на зрителите и да ни разкажеш малко повече за цялото пространство? Да, здравейте! Иноватор Coworking Space е място за фокус, идеи и нови запознанства. Като част от нашата общност може да се насладите на продуктивна атмосфера, бърз Wi-Fi, развлекателни събития, безплатно кафе и още куп други предимства, които може да се възползвате. А и най-хубавото, като член на нашата общност получавате специална отстъпка за велосипедите на токмобилите и в целия град, защото един продуктивен ден започва още от пътя към офиса. Може ли да ни разкажеш малко повече за това какви събития предстоят? Да, разбира се. В идните няколко месеца сме ви подготвили няколко развлекателни вечери на бордови и компютърни игри, както и няколко квиз вечери на обща тематика за отбори. Може да не следите в социалните мрежи за малко повече информация и да сте добре дошли да запазите място при нас. Може ли да ни кажеш коя е една от най-играните игри тук? Да, разбира се, това е Joking Hazards. Няма как да не сте я чували. Ние отиваме да се забавляваме. Има и дори малка кухня, от която може да се възползвате между почивките. Очакваме ви скоро тук. Гарантираме ви страхотна работна атмосфера, а с електрическите велосипеди на Top Mobility приятно и устойчиво придвижване.